От тук започва проходът Боаза в посока София. Има отбивка за вилната зона, както и край път на чешма с място за почивка за пътуващите. Честите нарушения тук са опасни изпреварвания с висока скорост. Има забрана за ляв завой към вилната зона, която обаче почти не се спазва. От 15 години Владислав продава плодове и зеленчуци на това място и е свидетел на ставащото в участъка. Хубаво е да се направи за ляв завой отделно плотно, защото спира тук и отзаде свирят кулите. Мантинелата е хубаво да се махне, който иска да спре на чешмата посока София, трябва да зави направо за чешмата. Миналата година беше, се обаждах, точно и тук горе на призвитер Козма, бяха объркали маркировката и табелите. Пак недомислица. Звъним, ама то не е нашата компетенция, бъдете са на ТОС, на втори, на трети, аз навъртях 10 лет да им кажа, че са объркали маркировката, вече са го оправили, да. След направен оглед на мястото от работна група, бяха направени предписания за обезопасяването му в кратки срокове. Краткосрочните мерки, които са вече изпълнени, са полагането на шумна маркировка и ограничение на скоростта. В дългосрочен план предстои да бъде извършена реконструкция на кръстовището, като ще се осигури възможност на завиващите наляво да го направят по нова лента. Също така в дългосрочен план за осигуряване безопасността на пешеходците ще бъде изграден подлез, а предстои и поставянето на камера, която ще следи за спазването на ограничението на скоростта. На много места 60-50, видам, че шофьорите го спазват. А на други места това нещо много рядко срещам. Тук е нормално да е 60, защото все пак има вилна зона, влизат и зад коли. Планирано е да се направи нощно осветление на участъка. Ще се проведе и обществена поръчка за реконструкцията на пътя. Но шофьори и живущи във вилната зона са убедени, че напрежението в тази част от пътя ще намалее, когато движението се поеме от строящата се в момента магистрала.